XXL журналиста. Будличката на всяка роза, камъчето във всяка обувка, меродията във всяка манджа. Ужасът на всеки депутат. Бъдещият носител на Пулицър. Кото Ошото на българската журналистика, неизбежният Караколев. Ръжилището в микрофона. Здравейте, уважаеми зрители. Последен ден на работната седмица, петък, дано да е хубав за вас. Естествено, че за хората, които искат закона да се спазва в България, е хубав ден. Но за, примерно, за Красимир Каракачанов, за ВМРО, този ден не е много хубав, защото имаме поредният арестуван войвода от ВМРО. И след този нов арест, аз се замислих, и вече не знам, едно време в учебниците, ако не се лъжа, ако не се бърка, може и паметта ми да е къса, не знам, ВМРО означаваше вътрешно македонно-революционна организация. Но аз си мисля, че това е ВМРО, което си имаше истинска история, не това ВМРО, което сега не се представя, което е откраднало освен историята и имотите на автентичното ВМРО. И сега даже един наш зрител ми каза малко преди ефир какво означава абревиатурата на ВМРО в днешно време. Воеводи, можещи рационално да обират. Рационално да обират благата на България, които са назначени в пост, на висши постове в държавата, които крадат от нашите ресурси и за своя лична финансова изгода тези така наречени воеводи. Знаете, бате Харо, Петър Харалампиев, който беше в Агенцията за българите в чужбина. Той беше 2018 година в ареста. 9 месеца стоя той в ареста. Бате Харо за корупция, за съмнение, за продажба на българско гражданство. Но вчера в анкетната комисия, която бе сформирана от ДПС, точно за паспортите, когато ДПС скачеше най-много на ВМРО тогава, когато се разви тази схема, вчера знаете ли какво се случи, уважаеми зрители? ДПС прикри ВМРО, ДПС прикри великите воеводи на Красимир Каракачанов и си измиха ръцете с бате Харо, а не казаха, че хора от висшите етажи на ВМРО са участвали. Знаете, че европейски медии дори написаха, че български вице-премиер, който е патриот, е участвал в схемата с паспортите. Знаете и Катя Матева, която работеше в тази агенция, че тя заяви, че Красимир Каракачанов е набъркан наистина доста сериозно в продажбата на българско гражданство. Продавали се на африканци, на турци, на какви ли не хора български паспорти, само и само за да вземат някой лев тези велики воеволи. След бате Харо, какво стана? Още доста съмнения, но които не са чак толкова... Няма поне арест. Знаете, че в началото на годината екоминистърът Нено Димов... Виждате ли какво се случи? Той влезе в ареста. Министър, който влезе в ареста. ВМРО постигнаха рекорд на Гинес, уважаеми зрители. В България, кога се арестува министър? Има ли арестуван министър? Имаше там с Николай Цонев, бившия военен министър, една акция на Цветанов, който се изживяваше тогава като... като някакъв феодал в България, правеше с някакви акции, за които след това се оказваше, че не всеки е виновен за тези акции. Знаем, че господин Цонев тогава осъди дори българската държава, но с Нено Димов нещата са по друг начин. Нено Димов е първият министър в България, който е в ареста и за който има явни доказателства. Казаха от прокуратурата, че има документи, на които той се е подписвал, които са намерени в министерството, също така и в дома му, на които той е полагал своя подпис. Това са документи, свързани с водната криза, с боклука. Но може ли пък Красимир Каракачанов до някъде да се е съгласил да се измил ръцете с Нено Димов, защото неговата дясна ръка, Николай Кънчев, който е и заместник-председател на ВМРО и също така е заместник-министър в екоминистерството Николай Кънчев, той не е арестуван, а той е точно ресорен за тези неща. Той е дори до някъде може да каже, че е по-виновен и от Нено Димов, защото те са под неговия ресор, точно и буклука, и водната криза, знаете това, което се случи. Знаете след това за ареста на Цветелина Кънева от Пловдив в басейновата дирекция, а след това днес последва нов арест. Може би арестът в ВМРО,
ако главният прокурор продължава да си върши така работата, не трябва да спира, защото виждаме какво се случва. Тези хора са забъркани в доста такива съмнителни сделки. Нека да видим за днешният арест видео. Пореден кадър на ВМРО е в ареста. Общинският съветник в Пловдив Стефан Послински е бил арестуван като съучастник в организирана престъпна група. Според информация на източници на 24 часа, арестът е във връзка с разследването за корупция и злоупотреби в басейнова дирекция Пловдив. Послински е втори мандат общински съветник от ВМРО и председател на областната структура в Пловдив. Арестуваният Послийски от ВМРО е член на контролния съвет на Фондация 2019. Занимава се с подготовка на различни проекти. На негово име има 4 дружества с предметна дейност, консултантска дейност, разработване и изпълнение на проекти, програми и стратегии за усвояване на структурни фондове, бизнес проекти и програми, маркетингови стратегии и международна търговия, внедряване на системи за качество, стопанска логистика, информационни и комуникационни технологии, изготвяне на анализи, проучвания и експертни оценки в развитието на малки и средни предприятия, търговско представителство и посредничество и други. Конкретната причина за ареста на общинския съветник Стефан Послийски от ВМРО е участието му в узаконяване на водоизточници за ферми за патици в област Пловдив. Това съобщиха за Марица информирани източници. По думите им става дума за близо 300 ферми. Послийски е задържан като съучастник в организирана престъпна група, като се твърди, че арестът е във връзка с разследването на злоупотреби и корупция в басейнова дирекция. Послийски е член на ВМРО и втори мандат общински съветник. Той е областен председател на структурата на партията на Каракачанов в Пловдив. Според запознати е близък до арестуваната шефка на басейнова дирекция в Пловдив Цветелина Кънева, пак от ВМРО. Партията на Каракачанов стана известна с кадровите си провали, също и с първия арестуван действащ министър в лицето на Нено Димов, който бе задържан в министерския си кабинет. В края на октомври 2018 година бе задържан председателя на Държавната агенция за българите в чужбина Петър Харалампиев и той беше издигнат на този пост от ВМРО. Харалампиев беше арестуван след разследване на корупционна схема за незаконно издаване на удостоверение за българско гражданство. Неговият случай се гледа от специализирания наказателен съд. Така, уважаеми зрители, виждате ги отбори наци Батехаро, този Стефан, какъв беше, Послийски, Поспийски, не му знам името, дори те вече във ВМРО, даже не знаят имената. Това са там едни хора назначени, които да правят явно далавери, които да се забъркват с някакви неща, които да им изкарат личен финансов успех. Защо са на тези постове? Нали са патриоти? Би трябвало да помагат на българите, за благото на българския народ, а не там да гледат постоянно те откъде да изкарат някакви пари. Стефан Поспийски, Послийски, Цветелина Кънева, която беше, Батехаро, Нено Димов. Може би арестите ще продължават, не знам. Ще видим. Това предстои да видим в следващите дни. Не е арестуван един депутат на ВМРО, защото има имунитет. Защото, при Нено Димов, който беше арестуван като министър, министрите нямат имунитет. Но депутатите имат имунитет, докато не им ги поиска, примерно, прокуратурата и след това или сами да си го дадат този имунитет, или да бъде гласуван в Народното събрание. Може и да не бъде гласуван. Юлиан Ангелов от ВМРО, примерно, има имунитет и затова до сега прокуратурата не му е повдигнала обвинение. Не знам дали ще повдигне, ако няма обвинение. Но този човек, както знаете, се държи в Народното събрание, все едно е в някоя квартална кръчма или пък на някакво квартално сбиване, може би в Русе, до някоя дискотека. Знаете, че той е бил охранител в русенска дискотека Юлиан Ангелов. Криеше се 2 дена от мен в Народното събрание в партийния дом, от един вход към другия вход, едно такова доста мише държание, което не приляга на един депутат или въобще на зрял възрастен човек на 44-5 години, а приляга на едно дете, което си играе на някакви детски игри, на миженка, на гоненка и какво ли още не. Не на депутат, който трябва да е народен представител, да представлява народа. Нека да видим едно кратко видео от вчера. Русенският войвода Юлиан Ангелов, който стана депутат от ВМРО, благодарение на градското си познанство с лидера на партията Красимир Каракачанов, направи признание пред камерата на Алфа ТВ. Той заяви, че е нарекал доказания парламентарист Павел Шопов буклук, след като е изпил огромно количество алкохол. Благодаря. Господин Шопов, нарушавате жестоко правилника. Господин Шопов, моля, квесторите, намесете се в случая. Моля ви.
Всеки ден пиете по колко литра алкохол? По 10 литра. Всеки ден пиете по колко литра алкохол? По 10 литра. Всеки ден пиете по колко литра алкохол? По 10 литра. Така, уважаеми зрители, не знам дали е морално този човек, който сам си признава, че пие по 10 литра алкохол, да бъде народен представител, да отива в Народното събрание, да се държи по този грозен, абсурден начин. Честно казано, аз вчера не повярвах, помислих, че той се шегува, че пие по толкова много алкохол. Но днес, когато наши зрители ни изпратиха една снимка, се оказа, че е възможно народен представител, нека да видим снимката, колеги, ето вижте, с уискито, народен представител би трябвало такива снимки да не се появяват. Той е с някакво уиски, което го пие явно от шишето. Виждате, половината бутилка вече я няма. Явно пие някакви ексове такива. Знаете как по-скоро това бе подходящо за млади хора, за хора в тинейджерска възраст да правят такива неща. Дори да се изложат, да кажем, че на тях ще им е простено. На 15, 20, 25 годишни, но той е на 45 години мъж, който е народен представител, депутат, организационен секретар на ВМРО. Човек, който е втори мандат депутат, виждате за какво става въпрос. Този човек като изпие някакво бутилки уиски и започва да скача на депутати. И то, той не скача на някакви хора на неговата възраст, почва да се ежи на хора, които са на 65-70 годишна възраст, хора, които могат да му бъдат, може да му бъде прямо Павел Шопов баща. Но честно казвам, знаете ли, Павел Шопов не може да му бъде баща на Юлиан Ангелов, защото Павел Шопов е един културен, ерудиран човек. И ако Павел Шопов беше баща на Юлиан Ангелов, той нямаше да казва такива обиди не на него, въобще на който и да било. Защото щеше да го е научил, щеше да го е възпитал правилно. Че на по-възрастни хора, а и не само, не се говори по този начин. Особено когато си в сградата, където се куват българските закони в Народното събрание. Нямаш право да говориш по този начин. А и трябва да се държиш възпитано. Това е човек, който е 25-30 години по-възрастен от теб, а ти се държиш като някой побойник от русенска дискотека. Видяхте го? Нека пак да видим снимката, колеги. Ето, виждате шето с уискито и след 7-8-10 бутилки, както той твърди, изпива ги. Виждате под очите му какви турбички има, но вече това не му пука на него, защото той се е превърнал в... Ето в това, даже не искам да казвам и думата, в която се е превърнал. Толкова много алкохол... И накрая да обиждаш хора, които са постигнали нещо за разлика от теб. Така, колеги, не искам повече да го гледам този човек, защото е петък вечер. Хората вече се забавляват. Учиш ли се да гледат някой хубав филм на театър? След това може и на заведение. За този няма заведение вечер, сутрин, обед. Той е почва от сутринта явно, щом 10 литра алкохол пие на ден, както каза. Явно е почва от сутринта рано-рано. 10 литра как се пият, не знам аз какъв е този черен дроп. Преминаваме към другата ни тема, но тя пак е свързана с ВМРО. Днес депутати от Атака направиха пресконференция, на която попитаха Каракачанов защо разпродава имоти в цяла България, които са едни апетитни имоти, ги разпродава за жълти стотинки. Той е превърнал Министерството на отбраната в не в министерство, а в агенция за недвижими имоти, която продава тези имоти на много ниска занижена цена. И на кого ги продава? Аз ако искам да си купя някой имот, на мен няма да ми го даде нито за тази цена, нито за каквато и да е. Продава се на вътрешни хора, естествено. Конкурсите за тези продажби, уважаеми зрители, не са обявени на страницата на Министерството на отбраната. Знаете ли какво е показано? Ето, 2017 година, 2018, едни графики са показвани. Това са 212 обекта, за които пише график на имоти със статут на частна държавна собственост с отпаднала необходимост за Министерство на отбраната, предвидени за осъществяване на разпоредителни дейности. И тук вече имам тук три листа, които са за 2017, за 2018, за 2019 година, уважаеми зрители. И вижте какво пише. С отпаднала необходимост за Министерството на отбраната. Значи за Министерството на отбраната може да е отпаднала необходимост и самата сграда на Министерството на отбраната. Но от тази отпаднала необходимост, както те си твърдят, за българите това не е отпаднала необходимост, а това са едни хубави имоти, които трябва да бъдат български, не да бъдат разпродавани на африканци, на иракчани или пък на някакви олигарси, близки до Красимир Каракачанов. Не, аз не съм съгласен. Ето, тук има, колегата може да покаже в София колко обекта,
в Благоевград, Пловдив, Кюстендил, Кърджали, Сливен, Ямбол, Варна, Шумен. Това е за 2017. Тук има и за 2018 още. Самоков, Благоевград, Пловдив, Пазарджи, Хасково, Варна, Ямбол, Сливен. И стигаме и до 2019 година. Това са, няма как, колеги си, уважаеми зрители, няма как 212 обекта. Това всички ли ви прочета. Нямаме такова време. Ето за София за 2019 на булевард Цар Борис III, Драгалевци, Горна баня, Долни Савълт, в Благоевград са доста, Пазарджи, Хасково, Ямбол, Пловдив. Ето, виждате колко много обекти. 212 са те, които Красимир Каракачанов иска да разпродаде. Но ние българите не трябва да му даваме. Трябва да има един обществен отпор, за да не му позволяваме да продава българска територия, българска красива държавна земя. Ще завършим, уважаеми зрители, нашето предаване с това, с една трибунка в Народното събрание, която днес депутатите на партия Атака направиха, и те искат изслушване на военния министър Красимир Каракачанов да каже точни цени и кога ще смята той да разпродава тази красива българска родна земя. Следващата седмица депутатите на Атака ще внесат това искане в Народното събрание и се надяваме Красимир Каракачанов да дойде. И депутатите от ВМРО и от НФСБ и всички депутати да гласуват за това. Сега ще завършим с три видеа, в което моята колега Елена Соколчева пита депутатите от НФСБ дали ще подкрепят това искане на партия Атака. И също така трибунката на партия Атака. И накрая завършваме с едно видео, в което аз лятото обиколих всички обекти на Южното ни Черноморие, за които Красимир Каракачанов иска да ги продаде. Да видите за какви хубави обекти. Единствено Герен, местността Герен, Красимир Каракачанов се отказа, защото явно от някакъв обществен натиск или пък от някакви по-горни институции са му казали, че там има дюни, защото той самия явно не знае какво продава. Важното е да има лъжвериш, както се казва. Красимир Каракачанов, за него друго не е важно. Ще разпродаде тези имоти и там обаче му казаха, че има дюни на местност, в местността Герен, и няма да се продава. Обаче има нещо друго. В Несебър, където бяхме също нашият екип, там също има дюни, господин Каракачанов. Спрете и там продажбата поради тази причина. Не бъдете конска паци, ами само който ви казал нещо, да вземете някой лев, да се направи някаква сделка. Вижте какво се случва в Несебър. Там обектът, който продавате, също има дюни. Ще завършим и с този материал, той ще бъде последен. И дано Красимир Каракачанов, знаем, че гледа телевизия Алфа, като изгледа да види поне този имот да не го продава. Хубава вечер, уважаеми зрители, и весел уикенд от мен. Нищо ново под слънцето, както и в парламента. Депутатите от НФСБ за пореден път избягаха от въпросите на телевизия Алфа. Хората на Валери Симеонов отказаха да коментират данните, които партия Атака изнесе относно разграбващата страната ни политика, която води министърът на отбраната Красимир Каракачанов. Те не посмяха да отговорят дали ще подкрепят искането на националистите за изслушване на Каракачанов в Народното събрание, с което воеводата да обясни на българското общество защо превърна Министерството на отбраната в агенция за евтини имоти. Вижте в следващото видео пренебрежителното поведение на депутатите от НФСБ към екипа на телевизия Алфа. Господин Петров, ще подкрепите ли искането на партия Атака за изслушване? Няма да ви дам никакво интервю. Не искам интервю. Трябва да се обърнете към нашия прес-център. И когато се разберете с тях, имаме такова решение. И кога е това решение? Ами то е много отдавна. Обаче, като те притиснат в ъгъла. Аз не съм ви притиснала въгъла, все пак. Затова обърнете се към... Така и така съм ви хвана. Не, няма така и така. Тия трикове ги знам, не. Аз не прилагам никакви трикове, просто ви питам сега, докато... Ако и без той, така и така се говорим, дайте да вземем. Добре, нека да занимаваме зрителите с излишни... Това са излишни разговори в момента. Има по-важно за българския народ. Не желая без разрешение на нашия пресцентър да давам каквото и да е интервю. Това, което прави вашия колега, не е вземане на интервю, а просто... Да, разбирам, аз не съм моя колега, аз съм... Аз им казах, че не давам интервю.
Господин Ячев, само да ви попитам, ще подкрепите ли искането на партия Атака за изслушването на Красимир Каракачанов? Партия Атака днес привика господин Каракачанов да дойде и да обясни за продажбите на имотите в Българското Черноморие. Добре. Вие съгласни ли сте с това искане да бъде изслушен тук в парламента? Ако бъде прието в парламента, няма против. Ще гласувате ли за? Като се вземе решение на групата. Господин Касабов, ще подкрепите ли искането на партия Атака за изслушването на Красимир Каракачанов във връзка с продаването на имоти по... Става въпрос, нямам идея. Във връзка с продаването на имоти по... Добре. Чакайте, чуя. Да, бързате. Господин Митев, ще подкрепите ли искането на партия Атака за изслушването на Красимир Каракачанов? Партия Атака иска вицепремиерът на ВМРО Красимир Каракачанов да бъде изслушан в Народното събрание във връзка с кадровите назначения, които прави и военните имоти, подготвени за продажба на безценица. Това обяви заместник-председателят на партията и депутат Десислав Чуколов на брифинг в парламента. Искаме изслушване на Каракачанов за това, че превърна Министерството на отбраната в агенция за недвижими имоти и напълни властта с хора, които гледат личния си финансов интерес, а не интереса на държавата, заяви пред журналисти Чуклов. Той допълни, че идната седмица партия Атака ще внесе искането си и очаква от ГЕРБ и НФСБ да го подкрепят. От Атака искаме в програмата за работа на Народното събрание следващата седмица да влезе следната точка. Да бъде изслушан вицепремиера на Република България и министър на отбраната Красимир Каракачанов. Напоследък става модерно да се изслушват министри. Ето, вчера изслушахме и министър-председателя. Дойде и каза си човек, каквото го питаха. Народното събрание получи отговорите. Ние настояваме за отговори от министър Каракачанов. Отговори за това какви имоти продава. Какви имоти е продал до сега и какви имоти продава. По какъв начин ги продава? Кой контролира тези продажби? Направихме си труда, събрахме информация какво е продадено до сега. Информация от медиите обаче. Не искаме да работим през медии, искаме да работим с информация от първа ръка, от самия господин Каракачанов. Защото от 2017 година, когато той май месец влезе в министерството, първите сделки за имоти започнаха юни-юли месец, същата година. Деца казва, кога стана министър, кога обърна министерството в Агенция за недвижими имоти. Народният представител посочи, че обявените за продан имоти на Министерството на отбраната са хиляди и са все на апетитни места. Той даде пример с вече продаден имот около Пловдив по 9 лева и 80 стотинки на квадратен метър, като в агенциите за недвижими имоти цената е 50 лева за квадрат. Излиза, че Министерството на отбраната е продало този имот на 5 пъти по-ниска от пазарната цена. Възмути се още Чуколов. Министерството на отбраната предвижда да продаде и 3 полуострова в най-красивите части на Южното Черноморие. Стана ясно от думите на заместник-председателя на партия Атака. Имот, който се продава на цар Борис III, малко на 2 декара. Имот в Драгалевци 19 декара. На околовръсното 39 декара се подготвя за продажба. Незастроени имоти на около Божурище 93 декара, 136 декара. Сделка, която е направена по морето, 96 декара са продадени в Несебър. Несебър, обръщам внимание, Несебър. Знаете какво място е, курортно и така нататък. С цена на квадратен метър 52 лева. А ако отворите някоя агенция за недвижими имоти, най-евтината цена е 86 лева на квадратен метър. Също така Министерството предвижда и други имоти, които да се продават те първа. Тук вече не говорим за някакви парцели 10 декара, 5 декара. Тук вече се говори за полуострови. 3 полуострова в най-красивите части на Южното Черноморие. Подготвя Министерството на отбраната за продажба. Той се надява, че ВМРО и Каракачанов нямат какво да крият и могат да отговорят пред депутатите. Апелирам към народните представители от ГЕРБ. Нека подкрепят искането ни и по този начин да покажат, че не слагат чадър над вицепремиера Каракачанов. По думите му, друга актуална тема от седмицата е изявлението на военния министър, в което казва, че така повече не може. И ние от Атака казваме, че така повече не може. Властта е отговорност към народа, а не далавера. Какво направи Каракачанов миналата седмица? Каза, ако закачате наши кадри, опълът еластика ще се скъса. Какво означава това? Молба за индулгенция някаква, така за имунитет да получат тия хора, да не се закачат хората на ВМРО. Но това е ужасно неправилно. Това е толкова цинично, че то няма на къде.
В заключение Чуков отново онагледи с примери кадровите назначения на компрометирани хора, които Каракачанов прави в държавната администрация. От самото начало на това управление, 2017 година, май месец, Иво Антонов, помните ли го този нацистския поздрав? Точно така. С нацистския поздрав. Тогава Борисов каза това да го уволнявате. То още е на работа. Директор на дирекция. Социална политика в Министерството на отбраната. Тогава Каракачанов го защити и каза, че няма да уволнява хора заради медийни кампании. Тя снимката не е медийна кампания, тя е факт. Петър Харалампев, известният Бате Харо. Той престоява в ареста една година и беше освободен под гаранция за 100 000 лева. 100 000 лева. Откъде ги намират тия хора, тия 100 000 лева, директор на дирекция? Тогава понесе ли някаква отговорност партията, която го предложи ВМРО? Това не беше съгласувано с другите партньори в Обединение патриоти, държа да кажа. Понесе ли някаква отговорност Каракачанов? Политическа, морална? Не, не понесе. Имаше една госпожа Катя Матева, която изнасяше доста информация, но така рязко изпряха медийните изяви. Днес, в момента, в Пловдив се извършва отново акция в офисите на тази басейнова дирекция Източно-Беломорски район. Беше арестувана Цветелина Кънева. По този повод бяха думите на Каракачанов на коалиционен съвет, че хората на ВМРО много ги притеснявали разследващите органи. А информацията, която така стигна до нас, е, че са отклонявани, че са допускани незаконни сондажи за сметка на забраняване на други сондажи към селата. Николай Проданов, който беше заместник, който все още е заместник министър на правосъдието, който отговаря за затворите и за охраната, за методичното ръководство и така нататък. Еми, помните колко народ избяга от затворите? Колко народ избяга? Тогава Цецка Цачева ходеше да се обяснява. Султанка Петрова, която отговаря, представете, за демографията и за социалното министерство. Всички знаят демографията на Кавхава. Тази госпожа, между другото, представи в социалната комисия закона за социалните услуги. Имахме възможност многократно да кажем, че този закон превръща социалната дейност в България в поредния бизнес. Тази госпожа, нейна фирма, охранява втората сграда на Народното събрание. Трябваше един млад човек, охранител, да почине там, да се разплете поредната фирма касичка на ВМРО явно. Николай Кънчев, който е заместник министър на околната среда и водите. Той отговаря за буклука, който се внася в България. От Атака го казахме. Буклук, внасяме, злато изнасяме. Господин Николай Кънчев, който е заместник председател на ВМРО, беше уличен за това. Помните, в средата, началото на януари месец, незаконният буклук, който беше открит край Плевен, внесен от Плевен, тогава прокуратурата излезе с становище, с съобщение, че един заместник министър, който отговаря за буклука, разбирате, Кънчев, е отговорен за тези 25 000 тона, които са внесени. Да обобщим. Искаме изслушване на министър Каракачанов за това, че превърна Министерството на отбраната в агенция за недвижими имоти. И за това, че напълни властта в България с хора, които гледат личния си финансов интерес, а не интереса на държавата. Министерството на отбраната продава над 100 български държавни имота. Сред тях са и много апетитни и красиви имоти по Южното Черноморие. Колегите ни Николай Караколев и Владислав Радославов направиха разследване, за да покажат на зрителите къде се намират тези територии, как изглеждат и на какви цени се продават. Господин Каракачанов, ви продадахте България. Заради това твърдение на госпожа Парашкелова, екип на телевизия Алфа обиколи Южното ни Черноморие, за да провери какво точно е решил да продаде Каракачанов и Военното министерство. Зрителите сами ще преценят дали е патриотично да се продават на безценица български имоти, които са в непосредствена близост до морето или пък са разположени на дюни. В първия ден посетихме най-големия имот, който е приготвен за продажба. Бивше военно поделение в град Черноморец, което е с площ от 173 декара. Близо половината от имота се намира върху кръглия полуостров Червенка. Ето тук, уважаеми зрители, виждате какво пише Министерство на отбраната. А министър в това министерство е лидерът на ВМРО Красимир Каракачанов, който е решил да разпродаде от тук, от тази ограда,
до морето всички тези държавни имоти, които принадлежат на Военното министерство, които възлизат на 173 декара. Един от най-апетитните имоти на Министерството на отбраната, които ще бъдат продадени, а именно кръглият полуостров на нос Червенка, се намира точно тук, където е бившето военно поделение, а неговата граница е ето това дърво. Тук така се води границата, която се намира на точно 10 метра от морето. Какво ще бъде направено тук от министърът на отбраната Красимир Каракачанов? Ще се сформира военна база или пък това хубаво място тук, което на 10 метра от водата на българското Черноморие, ще бъде направен някой нов курорт от някой олигарх? Това само можем да разберем през следващите дни и месеци. Ами аз чувам, че действително 60 стотинки ще бъде земята, но първо има 60 стотинки квадратен метър земя. Се продава. Ще се продава. Дали е истина или не, не знам. Може би е слух. Но на кого ще, защо ще я вземат и на кого ще я продадат тая земя? Значи един обикновен човек няма как да я купи. Това пак ще бъде олигархията. Няма друг начин. И плюс това, тук в тая земя, в този район, има и много собственици на земя, които не могат да влязат във владение. Имат документи, не могат да влязат във владение. Господин Каракачанов, съжалявам, че понеже бяхме едно цяло с вас, съм гласувала и за вас. Разочарована съм не само аз, а всички. Повече никой никога няма да гласува за вас, поне от моите приятели. Това съм убедена и съм сигурна. Вие продадохте България. След нашата поява, жители на Черноморец поискаха оставката на военния министър Красимир Каракачанов. Те твърдят, че земите на бившите военни поделения са частни. Те са възстановени на собствениците им от областната дирекция земеделие и гори в Бургас. Черноморци подготвят протест срещу военния министър. На следващия ден екипът ни отиде до къмпинг Герен край плаж Златна рибка до Созопол. Уважаеми зрители, тази територия, която виждате тук зад мен, е част от имотите на Министерството на отбраната, които ще бъдат продадени до края на годината. Те са част от тези имоти, които се намират край местността Герен до Созопол. Красимир Каракачанов ги е пуснал с начална цена от 23 лева на квадратен метър. Забележете, това е между 6 и 15 пъти по-ниска от нормалната цена. Тук преди няколко дни са минали точно на тази местност, тук точно на тази територия, са минали представители на Военното министерство, които са разпоредили забрана на българите тук да разполагат каравани. А защо? Сами преценете. След като излъчихме репортаж, Министерството на отбраната спря процедурата за продажба на имоти в местността Герен заради наличието в близост на пясъчни дюни. Третия ден посетихме Царево, където Военното министерство продава три имота. Там също има дюни, но това не пречи на военния министър Красимир Каракачанов и търгът е все още наличен. Уважаеми зрители, намираме се в непосредствена близост до южния плаж Нестинарка в Царево. Тук има няма 100 метра от водата. Военният министър Красимир Каракачанов ще разпродаде тези три имота, които виждате тук, тези къщички, започва от там. Първият имот преминава тук през всичките тези местности. Сега ще видите тук едни постройки от казармен тип, които са зад мен. И завършват до края на плажната алея. Четвъртия ден влязохме в местността Крутирия, която се намира западно от Стария град в Поморие. Уважаеми зрители, намираме се в местността Крутирия край Старият град в Поморие. Тук военният министър Красимир Каракачанов ще разпродаде над 56 декара държавна българска земя. Тук виждате зад мен
една от тези 21 постройки, които са изоставени и ще бъдат разпродадени на някой. В последния ден на нашето разследване по Южното Черноморие посетихме имот на Военното министерство в Несебър, който също е разположен на дюни, но е сред търга за продажба. Намираме се в местността Акуртирия в Несебър. Тук военният министър Красимир Каракачанов ще продаде нов имот, който е голям 31 декара. Той граничи с скалисти и пясъчни плажове, тук, както виждате тук отдолу, и достига до тези пясъчни дюни, върху които по принцип е забранено да се строи. След продажбата на тази местност, този малко заселен обект най-вероятно ще бъде застроен и той ще стане както Несебър и Слънчев бряг, целият застроен с хотели и ваканционни селища и така нататък. XXL журналиста. Будличката на всяка роза, камъчето във всяка обувка, меродията във всяка манджа. Ужасът на всеки депутат. Бъдещият носител на Пулицър. Кото Ошото на българската журналистика, неизбежният Караколев. Страшилището в микрофона.